И така, твой ден продължава. Преди да продължим да следим политическата динамика в деня, поглеждаме към синоптичната прогноза, заедно с Петър Янков, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Янков, радвам се да ви видя. Здравейте. Сега, да, кажете... вас и на всички зрители. Да, кажете ни какво време ни очаква през следващите дни. Радваме се за това, че настъпва първа пролет, както обичаме да казваме. Обаче времето сякаш не кореспондира с онези температури пролетни, които очакваме, без дъждове, с повече слънце. Разкажете ни. След като изживяхме няколко пъти настъпването на метеорологичната пролет, януари и февруари месец, сега астрономическата пролет ще настъпи рано сутринта, между 5 и 6 часа сутринта, като трябва да ви кажа, че ще бъде с по-ниски температури. Няма да вали, главно в източните райони ще привалява, но ще бъде по-хладно с температури между 10 и 15 градуса. Постепенно ще се затопля времето в четвъртък с чести мъгли, привалявания по източното наше Черноморско крайбрежие, по южното Черноморско крайбрежие, извинете. И в петък, след едно временно спиране на валежите, след обед отново ще завали дъжд в планините, дъжд и сняг. Днес валежите ще бъдат по-интензивни в южните райони и в Родопите се очаква нова снежна покривка над 1500 метра между 10 и 12 сантиметра. А в петък в Рила и в Пирин валежите ще бъдат по-интензивни между 5 и 10 сантиметра нова снежна покривка в планините. Разбира се, в населените места дъжда ще преминава временно в сняг, специално в петък, но това са такива временни явления от по-ниските температури. Хайде да поговорим вече в конкретика за температурите. Как ще варират те през следващите дни? Общо взето до там, докъдето можем да говорим в по-голяма категоричност, макар че времето знаем, че е динамично и винаги има тази условност. Но как... да. В народната метеорология се казва, че месец, в който в името има Р, е динамичен месец и може да се очаква най-различни обрати на времето, но постепенно температурите ще се повишават в края на седмицата между 10 и 15 градуса, а в неделя ще бъдат между 13 и 18 градуса. В североизточните райони ще бъдат по-високи, тъй като се очаква пренос на по-топъл въздух, малко по-така ще се усили вятъра и в Русе, Велико Търново, по тази линия температурите ще надвишават 15-16 градуса, максимум до 18, а в столицата за почивните дни очакваната максимална температура ще бъде около 13 градуса. На 22 март, петък, какво ще е времето в старата столица? Изкуших се, няма как. Привързана съм към този град. Всъщност това е празника на Велико Търново и по традиция много хубави събития предстоят в самия град. Там какво ще е времето точно в петък? Преди обед облачността ще се разкъсва, след обед облаците ще се увеличават, ще бъде облачно. Късно след обед може да привали съвсем слаб дъжд, но на фона на облачно време след обедните часове и дневни температури около 11-12 градуса. Със сигурност връхни дрехи и да си имаме чадър в чантата за всеки случай. Абсолютно, да. Ще оставим по прогнози високите пролетни температури за края на месеца, след 26-28 март, в дългосрочен план, се очаква едно рязко повишение на температурите. Колко рязко? Докъде ще скочат температурите? Над 20 градуса ли такива, каквито им се радвахме тук преди седмица? Да, тъй като се очаква пренос на по-топъл и сух въздух с появата на тъй наречените южни ветрове, фионоподобни. Народната метеорология се казват бял вятър или снегояд, така че те ще повишат чувствително температурите в населените места северно от планините. Някъде между 20 и 23 градуса ще скочат температурите средно.
Прекрасно. Добре, чакаме края на месеца тогава, а до тогава ще стиснем още малко зъби за валежи и по-ниски температури. Но както казахте и вие, има ли, докато има Р в наименованието на месеца, сега да си знаем, че ще е по-динамично и е възможно да има и по-ниски температури. Благодаря ви много. А сега да завърша това, че в дъждовно време могат да се радват на дъжда влюбените и някой синоптик, на който му се сбъдва прогнозата. Да, точно така. Добре, ще го имаме предвид и това. Благодаря ви, господин Янков. Хубава, цветна и слънчева седмица. Напук на времето, което ни очаква и доколкото разбирам, че слънцето няма да ни огрева кой знае колко често тази седмица, но въпреки това настроение да има. Благодаря ви. Посрещаме утре, уважаеми зрители, рано сутринта астрономическата пролет, така че се настроиваме позитивно. Сега отиваме към